изключително оспорван двубой за купата на Българския футболен съюз, финал деца родени 1997 година. Черноморе и Черта Ретро поле не успяха в предобното време да излучат победителя и това ще се случи след изпълнението на дубки. Да припомним резултата 1-1. Той беше открит в 25-та минута след гол на Николай Минков от отбора на Черноморе. Черта Ретро поле стигна до равенството в 63-та минута след попадение на Ивайло Турев.